Здравейте, приятели! Днес ще продавам манистон. Ето първите кутии, които ще продавам. Първата, втората. Тук имаме високи, имаме чупливка, машин. Можеш да я вземеш обратно. Много лошо. Много бързо да предам поръчката. Габи, може би ти искаш? Махай се, бабо. И тук имаме малко перлички. Момичета, знам кой е написал тези подри неща в дневника на Амина. Тези имаме голями книжки Ти и ти. и буквички. Ето тук имаме малки. Ще те затворя в туалетната. Няма да те пусна. Разбираш ли? И чакайте само да ви покажа и другите. Има тук малки листа и корда, която За тези, които никога не си взели почивка от това да са себе си. В Fashion Days и очаква тук стотици имам горещи ефекти за перлички. лятото. Продават се Вижди в и приложението ласт. или в Fashion Days BG. Да, и това е Time to be me. от мен. Ако искате да си купите нещо, просто ми пишете. Чао!